Малко рискована игра сега и липса на комуникация. Иван Караджов е далеч от вратата си. Уникален гол, за съжаление, обаче във вратата на българския състав. В петата минута станахме свидетели. Ето как безумно защита и вратар не комуникираха правилно. Или сега нова елементарна грешка и това е Гордан, който отнема топката. Много сериозна опасност за Берой. Тук може нещата да стават вече трагични. 0-2. 0-2. Голмайстор този път е Омар Дамари срещу 4 и въпреки това много бързо развиха атаката. Трябва да имаме претенции към цялата защита тук. И за рефер Глоджович, много центриране. Там печели топката. Георги Андонов удар, спасяване за съжаление на вратаря на гостите Даниел Амос. Все пак нападението на Берой продължава. Вдясно е Пламен Крумов. Хубаво центриране. Удар и гол! 2-1, 25-та минута. Берой се връща с едно страхотно изпълнение от въздуха. Берой е загадна, че може да атакува по-смело, след като първият път не се получи удар. Пламен Крумов сега изпълнява корнера. Много остър удар и топката не е във вратата. Какъв пропуск. Вечер в Стара Загора. Сега и публиката се опитва да помага, но много добре с по едно докъсване разиграха гостите. Това е опасно в наказателното поле. Лукас Саша. Удар и това е гол. Гол за Апоел Тел Авив. На 15 на метра по десния фланг влезе в наказателното поле и в точния момент, когато събра трима защитници. Търси свободните пространства. Сега имаше засада. Не е маркирана такава и това е възможност за четвърти гол. Удар и това е факт. Гледаме повторението. Въпросът е дали е бил зад центъра или не централният нападател на Апоел. И 3 минути ще бъде добавеното време на този двубой. Сега хубав изненадващ удар от дистанция. А това е последният съдийски сигнал на Владо Глоджович.